Онлайн платформа за професионално обучение, насочена към потребители, които биха желали да повишат квалификацията си и кариерните си възможности чрез обучение и курсове изцяло в интерактивна среда, бе създадена по проект VIVET, който се изпълнява по програма Erasm+. Теоретичните постановки са подкрепени от богат видеоматериал и са разработени от партньорите от Германия, Испания, Италия и България. Към момента на платформата са разработени 19 обучения, които включват 400 курса и повече от 10 327 видеа в подкрепа на тяхното практическо приложение. Основните сфери са земеделие, бизнес, опазване на околната среда, здраве и здравни грижи, IT, софтуер, медии, политика, туризъм и интердисциплинарни науки. Но платформата е отворена и към преподаватели, които биха желали да разработят нови курсове съобразно своите компетенции. Ректорът на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите, професор Мариана Иванова, която е и координатор на VIVET, съвместно с доцент Вихра Димитрова, са автори на курс по опазване на околната среда на експертно ниво. Целта на обучението е да представи по интересен и достъпен начин проблемите на околната среда, каза на заключителна пресконференция по проекта професор Иванова. Целта на днешната пресконференция е да оповести именно тези основни резултати, които постигнахме по проекта за използване на видеоматериали в подкрепа на професионалното образование и обучение VIVET, който Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите изпълнява в последните 3 години. Проектът стартира на 1 септември 2016 година и завършва на 31 август 2019 година. Координатор на проекта е Форум Берувсбилдунг, който е един от най-големите центрове за професионално образование в Германия, намира се в Берлин. Участват и партньори от Италия и Испания. Основният резултат на този проект е създадената електронна платформа, която събира и предоставя качествени образователни видеоматериали и учебно съдържание на различни езици и на различни нива. Проектът предлага едно изключително иновативно обучение чрез интегриране на учебни видеоклипове от интернет, които са категоризирани и оценени съобразно предварително одобрени критерии, и тези видеоматериали са интегрирани в разработените курсове. Например, в обучението по опазване на околната среда включихме видеоматериали «Природата говори», в които холивудски актьори и актриси говорят от името на природата, на почвата, на водата. Всичко това прави обучението по-интересно, по-атрактивно, по-визуализирано, по-практически ориентирано и по-въздействащо. До момента в платформата са избрани над 10 300 видеоматериали, които са интегрирани в обучителните курсове. Разработени са над 400 курса в различни сфери на знанието, в това число опазване на околната среда, биологично земеделие, киберсигурност, хотелиерство. Разработен е и курс с базови насоки за грижи за възрастните хора. За периода на изпълнение на проекта успяхме да популяризираме резултатите по време на различни национални и международни форуми, конференции, семинари, кръгли маси, изложения, като постигнахме над 2000 последователи, една част от които се регистрираха в платформата, за да тестват нейните функционалности. Курсът за обучение, който Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите разработи по опазване на околната среда, имаше за цел да предостави интересно, достъпно въведение към проблемите на опазване на околната среда чрез един интердисциплинарен подход, който засяга както природните науки, така и чисто човешките измерения на екологичните проблеми. Платформата VIVET е създадена, за да улесни достъпа до професионално образование и обучение, и в същото време тя е един прекрасен инструмент, чрез който преподавателите могат да създават свои собствени курсове в различни сфери на знанието. Ето защо една от първите целеви групи, към които се насочихме,
бяха преподавателите на висшето училище, които създадоха свои собствени курсове и тестваха функционалностите на платформата. Друго от разработените онлайн обучения е курс по хотелиерско домакинство. За съдържанието му разказва Иванка Шопова от Voir. Обучението по хотелско домакинство цели изграждане на чисто практически умения, за да се изпълняват ежедневните задачи в хотела. Подобно на обучението, които са включени в Vivat платформата, се състои от няколко курса. Първия курс е въведение в хотелското домакинство. Втория – отдел хотелско домакинство и каква всъщност е структурата му в зависимост от вида на мястото за настаняване. Третия курс е ежедневни задачи в хотелското домакинство спрямо вътрешната иерархия, която съществува в отдела. Четвъртия курс е взаимодействие с гостите. Една от най-важните теми, които включва това обучение, защото привидно хотелското домакинство е структура, която няма пряк контакт с клиентите в хотела, подобно да кажем на фронт офиса, но в действителност един от най-важните критерии за това клиента да остане доволен е чистата хотелска стая. И петия курс е здраве и безопасни условия на труд. Амбицията на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите е да разширява и използва активно платформата, която представя възможност за автоматичен превод на 10 езика. В края на всеки курс обучаемият решава тест и ако покрие 70%, получава сертификат, който се генерира автоматично от платформата. Бежанци от регистрационно-приемателен център в Харманли преминаха обучение за опазване на околната среда по проекта. Представители на Висшето училище по агробизнес и развитие на регионите посетиха центъра към Държавната агенция за бежанците при Министерския съвет, за да запознаят участниците в събитието с проекта Vivat. В инициативата се включиха 21 живеещи в центъра от Сирия, както и представители на БЧК Хасково, обяснява професор Иванова. Това обучение беше успешно внедрено в курсовете за професионално образование на земеделски производители сред студентите и преподавателите на висшето училище, но най-голямото предизвикателство беше целевата група от бежанци. Там представихме обучението на арабски език. Обучението и платформата като цяло са преведени на 10 езика, като освен на български, английски, немски, италиански и испански, които са официалните езици на партньорите, обучението беше преведено също на португалски, френски, унгарски, полски и арабски език. Voir организира и второ обучение съвместно с Интеграционно-информационен център за бежанци към Български Червен кръст. На него взеха участие представители от Сирия, Палестина, Иран и Хаити, които се запознаха с функционалностите на платформата и конкретно с обучението по опазване на околната среда, уточнява Иванка Шопова. На 30 юли тази година посетихме Интеграционно-информационен център към Български Червен кръст в София. Там имахме възможността да се срещнем с нова целева група на проекта, именно бежанци. Бяхме изключително впечатлени от начина, по който те оцениха платформата, а именно като възможност да повишат техните знания и умения с цел по-добри възможности на пазара на труда. Завършваме един изключително успешен проект, който ще има устойчиво развитие и занапред. И считам, че резултатите, които постигнахме, може да бъдат мултиплицирани и в други сфери на знанието.